Бримка от живота. Аз съм просто бримка от живота, вплела в него ръцете си здраво, изпусна ли го, ще го разплета, разпъната ще бъда в моята Голгота. Ще дам от себе си всичко земно, пари, палати и скъпи бижута. Ще си поискам само нещичко дребно, душата си самичка да не лута. Правено ли аз живях или бях най-голямата грешница? Хляба си с хората делях, а те за благодарност връщаха плесница. И питам се днес, къде аз греших? Да правиш добро ли е грешно? Стотици кървящи сърца утеших, с думи изцерих ги успешно. Не съм светица, и аз съм човек, и нося сърце, а не камък в гърдите си. Животът ми също, като вас, не е лек, но следвам плътно целите си.